Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в каналът на Blessed Life, добре дошли в нашия канал и новата ни седмична прогноза за периода от 14 октомври до 20 октомври. Както знаете, мили мои, новият ни метод е в първото видео да подредим енергията за работа и бизнес, любов и личен живот и да прочетем само енергията за любов и личен живот. Веднага след това се активира второ видео, в което четем енергията на работа и бизнес. Благодаря на всички фенове на седмичната прогноза и неотлъчната ви подкрепа с хиляди гледания и с стотици лайкове всяка седмица за вашите споделяния, че прогнозата работи за вас, енергията работи за вас и независимо в кой ден от седмицата ви се проявява основното, за което сме споменали, че идва от енергията за нас. Мили мои, тази седмица ще използваме късметлийските хартиени карти за прогнозата, която е в работа и бизнес и съответно кристалните ни карти за любов и личен живот. Сега започваме с подредбата на работа и бизнес, след което веднага продължаваме с любов и личен живот. Нека да видим основната енергия за периода 14 октомври до 20 октомври в работа и бизнес. Това сега е подредба на енергията. Самата енергия ще разберем каква е във второто ни видео, което е специално за работа и бизнес. Основна енергия в седмицата 14 октомври, 20 октомври за работа и бизнес. Така, продължаваме с подредбата на енергията от понеделник до неделя. От понеделник до неделя за работа и бизнес. Периода 14-20 октомври. Понеделник, вторник, сряда, четвъртък. Продължаваме с още едно разбърсване за петък, събота и неделя в седмицата от 14 до 20 октомври. Петък, събота и неделя. Тази карта, вижте как е застанала, не си бях избрала. Това е за петък, събота и неделя. Добре, готови сме. Подреждаме си енергията за работа и бизнес. Понеделник, вторник, сряда, четвъртък, петък, събота, неделя. Мили мои, това ще прочетем като енергия в нашето второ видео. Сега продължаваме с любов и личен живот. Енергията за периода 14 октомври, 20 октомври. Любов и личен живот. Коя ще е основната енергия за седмицата? За любов и личен живот. 14-20 октомври. Какво послание ще ни бъде изпратено? Имам за втори път, откакто имаме седмични прогнози, желание за две карти. То желанието е много силно и затова този път отново ще си послушам интуицията. Само да видим, да подпрем, така че да не паднат. Така.
Да видим какво ни е подготвила енергията този път. Последния път беше едно-едно-едно, когато имах желание за две енергии на седмицата. Сега да видим какво ще се случи този път. Отиваме към понеделник, вторник, сряда, четвъртък, петък, събота, неделя за периода от 14 до 20 октомври. Любов, личен живот. Понеделник, вторник, сряда, четвъртък. Сега ще видим за петък, събота и неделя. Петък, събота и неделя, любов, личен живот, седмицата 14-20 октомври. Петък, събота и неделя. Петък, събота и неделя. Готови сме, мили мои. Нека да видим какви изненади ни е приготвила енергията и особено с тези две основни енергии за седмицата. Четем любов и личен живот. Я да видим какво става тук. Дявола и Queen of Swords имаме като енергии основни за седмицата в любов и личен живот. Дявола ни казва: аз се освобождавам от всичко, което ме задържа назад. А Queen of Swords казва: аз защитавам това, което има значение за мен. Мили мои, така както виждам тези енергии на седмицата, виждаме, че ще става въпрос за освобождаване в кристалния ни таро дек. Хубавото при картата на дявола е, че тук сякаш отстъпва онзи негативен аспект, който по принцип имаме в дяволската карта, с освобождение от този негатив, който един вид е влиял. Било то токсична енергия в отношенията в двойка, било то проблеми с алкохол, с секс, с някакви ситуации на любовен триъгълник, всичко, което може да трови връзката между хората, независимо дали е интимна връзка или отношения между приятели, но тук по-скоро става въпрос за интимна връзка, освобождаване от това, което пречи. Това ще е основната енергия на седмицата от 14 до 20. И то, забележете, Queen of Swords тук активна ще бъде женската роля в отношенията. Женската роля в отношенията ще се бори за тези отношения. Тя казва: аз защитавам всичко, което има значение за мен. Тоест тази седмица женската енергия като цяло ще бъде активна и ще се бори за любовта, ще се бори за своя любим, ще помага на близките хора да се освободят от това, което пречи. Било то в любовни отношения, било то в фамилни отношения. Жените ще се борят за подобряването в семейството и за подобряването във връзката. Те ще се борят с този дявол, с зъби и ногти, с истината, с желание категорично да постигнат успех в ситуацията, която е настъпила като вид токсична ситуация. Виждате ли колко много пеперуди имаме тук? Идва светлината след дълга тъмна нощ, така да се каже, в едни отношения. Така че бих казала, че енергията е много обнадеждаваща, че тази седмица ще се решат проблеми, които дълго време са така били вредители за отношенията в личния живот. Независимо дали в любовта или в някакви други отношения, тип приятелски, роднински и така нататък. И да видим сега в понеделник в личния живот. Емпрес! Имаме Емпрес! Казах ви, мили мои, освобождавате се от токсичното, борите се за това, което така ви води към светлината, и Емпрес идва, за да ви подкрепи с едно раждане на и обновление.
раждане на светлината в живота ви отново. Виждате ли колко много светлина има при Емпрес? Имаме едно слънце, което изгрява тук зад нея. И тук при карта на дявола имаме светлината, която най-после идва след тъмнината. Което означава, че тази седмица, още от понеделник, нещата в отношенията ви с близките хора наистина ще придобият едни други измерения и ще започне разцвет. Ако имало проблеми, тези проблеми лека по лека ще започнат да отстъпват назад. Много хубава енергия ни излиза и на всяка една карта до тук имаме огромни пеперуди. Пеперудата е свобода, пеперудата е красота, пеперудата е освобождение от това, което пречи да се премине напред. Така че много хубава енергия за понеделник. Също така, ако имате желание за зачеване на детенце в понеделник, би било подходяща така енергийно периода, за да може да се случи това нещо, а за други от вас може и физическо раждане да има в този ден. Нека да видим вторник. The Magician, прекрасно! Ето това е карта вече сега на действието и на проявлението на мечтите ни в живота. Видяхте ли как премигна камерата като потвърждение? Това е проявлението чрез действие. Готови сте, силни сте, смели сте да се борите за това, което има значение за вас и да постигате успехи в живота, да започнете от начало в светлината, в свободата. Така че, мили мои, магиосникът ни говори за това да съберете всичките си ресурси и един вид и Вселената да ви помага, за да можете да вървите напред във вашия личен живот, в любовта си, в отношенията си. Много, много хубава енергия и във вторник положителна. Преобладава тази седмица, до момента виждаме наистина светлината в жълто и зеленината, което говори за нов живот и за раждане на новото. Наистина на един така прекрасен старт, като пролет посред есен, така да го кажем. Пролет във вашия личен живот ще има тази седмица. Сряда. Прекрасно, Ace of Pentacles. Ето още една карта, която ни говори за обновление, за старт. Аз винаги съм награден за всичко, което правя. Говори ни за много от вас в сряда ще получат предложение за по-сериозно обвързване с вашите половинки или преминаване на текущите ви отношения на следващото ниво с взимане на нови сериозни решения. Ace of Pentacles ни говори за постъпления финансови, което означава, че в сряда може да си пробвате дори късмета на тип лотарийни игри и да видите откъде може да изкарате допълнителни доходи от инвестиции или един вид в семейството, откъде имате заспали ресурси, така да го кажем, за да ги събудите, защото карта на Ace of Pentacles ни говори за нова стабилност. И в емоционален план, и в физически план, и чисто в отношенията ви с близки, познати, приятели, любими хора. Прекрасна енергия до тук, просто от понеделник до сряда, прекрасна енергия. И наистина цялата седмица е да защитавате и да се борите за своите желания, своите ценности, защото вие вярвате, че за всичко ще бъдете наградени. И енергията казва да, ти ще получиш своята награда. Да, ти ще се освободиш от всичко, което до сега те държеше далеч от твоята награда. Тя идва към теб. Прекрасна е енергията. Нека да видим четвъртък. Императорът в четвъртък говорим за сериозни избори да се направят. Императорът по принцип е консервативен, което означава, че в четвъртък вие ще бъдете по-консервативни, ще гледате така с твърд поглед върху нещата, ще взимате сериозни решения. За някой от вас това може да е човек в живота ви, който се явява като авторитетна фигура. Това е типичната мъжка енергия, т.е. ако вие сте жена, това за вас се явява мъж във вашия живот, който ще въздейства върху вашия живот и вашите отношения чрез някакво сериозно решение. Ако вие сте мъж, то силата ще е във ваши ръце, ще имате властта в
четвъртък, да, както се казва, да напишете законите такива, каквито вие ги харесвате, да вземете решенията и по които да поведете своите близки, семейство, любима жена и бизнеса дори, въпреки че още не сме на работа и бизнес, дори и за бизнеса, защото в крайна сметка много от решенията, които се взимат в личния живот, са като един вид някакъв компромис, за да вървят нещата в професионалния живот. Така че в четвъртък ще се взимат решения, свързани с това обновление, особено в финансов план, което идва. През тази седмица бих казала, че с тази конфигурация, погледнете, имаме императрицата, императора и ново стабилно начало. Говориме тук за много стабилни отношения, които ще се зараждат между мъж и жена като двойка. Също така искам да кажа, че това са и като сродни души, като твин флеймове, императора и императрицата. Това са си комплекта, чифта, подходящия мъж за подходящата жена, заедно в един стабилитет. Така че, мили мои, тази седмица също така бих казала, че за някои хора чудото ще се случи с това да получат прекрасна новина в своя живот. Виждайки тази конфигурация, за някои от вас това ще бъде, че ще разберете, че ще ставате родители, за други от вас ще бъде да вземете такова решение, а за трети от вас ще бъде, например, да изградите планове за това как да движите финансите си, така че да постигнете тази стабилност. И тук движещата сила ще е императорът, а подкрепящата сила ще е императрицата. И вие защитавате всичко, което един вид има стойност за вас във вашия живот. И се освобождавате от всичко, което до сега ви е задържало назад. Много интересна седмица се очертава. Много интересна, наистина. И аз видим в петък. Ten of Pentacles, семейството, казах ви, тази седмица ще стават сериозни отношенията между хора, които до момента не са имали сериозна основа за изграждане на отношения и на връзки. Ето Ten of Pentacles, аз празнувам всичко, което постигам. Ten of Pentacles е семейството, връзката, отношенията, в които има пари и стабилност. Отношенията, в които хората решават, че искат да бъдат родители, искат да имат следващо ниво в тяхното развитие като двойка. Абсолютно и категорично много наситена седмица ще бъде, и то с толкова хубава енергия. Онези сериозни решения, които се взимат, за да може хората да тръгнат напред в отношенията. Всичко до тук ни говори само за това. Я да видим в събота. Nine of Pentacles, ето, аз се нуждая от време, за да се погрижа за себе си. Това говори за растеж, това говори за развитие, това говори за духовно пътуване. Това е когато човек поема по нова ниша, така да кажем, в живота си и се чувства обогатен. Тоест, не задължително да е обогатен в финансов план, а обогатен духовно. Т.е. тези действия, които ще бъдат предприети тази седмица, тези решения, които ще бъдат взети, ще доведат до това вие да се чувствате на своя собствен път в едно ново духовно пътуване, в едно ново навлизане в етап в житейски план за вас. Много хубава енергия, наистина. И тази седмица, в личен план, енергията е на много стабилност и пари. Стабилност, пари. Ще има финансови въпроси, върху които ще работите, но тези финансови въпроси ще ви донесат изобилие. Защото имаме магьосникът, проявявате най-после мечтата си. Прекрасна е енергията. Това сега ние го гледаме под мино. Реално погледнато сами виждате как се подрежда една история, една картина, една енергия, която ще отговаря не за всички, защото обща енергия, но за голяма част от хората ще отговаря, че тази седмица една стабилност ще се постигне, и то най-вече между мъжката и женската половинка в една двойка, независимо дали са семейни отношения, току-що започнали отношения или нещо на среден етап. Ще има разбирателство и женската енергия трябва да следва мъжката енергия в това приключение. Неделя. Ten of Wands. Аз обичам и се грижа първо за себе си. Ten of Wands ни говори за приключването на тежък период.
Това, разбира се, ще го усетите в края на седмицата. Ще имате нужда да се погрижите за себе си и за своите нужди. Защото, пак казваме, в събота вие усещате, че сте в едно ново духовно пътуване, нов етап, навлизате в него. И малко или много в този етап, когато израствате, ще имате нужда от леко самотение в уикенда. И в неделя ще изхвърлите всичко, което до сега ви е блокирало. Защо? Защото казахме, освобождавате се от всичко, което ви държи назад. Това ще се случи категорично и точно в края на седмицата. Приключвате с тази енергия на дявола, която ви е държала назад. Имате сили да се борите за всичко, което има смисъл за вас, всичко, което има стойност за вас, и откривате пред себе си новите перспективи с своята половинка. За много от вас ще се появи нов човек в живота ви, но за повечето ще бъде стабилизиране на вече възникнали отношения в предходен момент. Прекрасна енергията, мили мои, в личният живот и любовта. Пожелавам ви на всички много мъдри решения, много красив нов старт и преминаване на следващо ниво в това, в което се намирате, защото енергията е уникално прекрасна тази седмица. Трудното остава зад гърба ви и идват нови времена, наситени с освобождение от това, което ви е задържало, и с цъфтеж, разцвет. Буквално бих я нарекла пролетна седмица в любовта и личния живот. Прекрасна енергия, мили мои! Сега приключваме с това видео и веднага след него стартира видеото, в което ще прочета енергията за работа и бизнес в периода 14-20 октомври. Ако това, мили мои, ви харесва като прогноза и ви резонира, натиснете бутонче лайк, абонирайте се за канала на Blessed Love и ме очаквайте в новите ни седмични прогнози и видеа. До скоро!